аз съм Силви и днес ще изтегляме томбата в Енергот. С мен е Ватко много. Да, здравейте. И ето тук е това. 10 коментара, 9 са записали, сега ще тегляме. И пак не вземем. Така, и печели The Panda Gamer, запис, това е 0-2 кар. Така, той печели сета 3 лего и там воронките. Кой печели? The Panda Gamer. О, де. И така. Аз ще му дам, да ми пише в YouTube да ми пише, или аз ако го видя в Енергот ще му пиша на него, ако не той да ми пише в YouTube да види клипчето, така. И очаквайте още томболи ще има, ще направя в други сървъри, не само в Енергот. Очаквайте сега едно клипче, ето са... Да, сега качваме едно клипче. И